Туристическата ни обиколка в Дунавската хълмиста равнина продължава. Все още сме в района на град Две могили. Останахме очаровани от гостоприемството при настаняването ни и от вкусните гозби там. Така че, без всякакви съмнения, хващайте пътя и елате! Крепчанският скален манастир се намира на 2 км от село Крепча по пътя за село Голямо Градище. Открит и описан за първи път от Карел Шкорпил през 1910 година. Тук той открива скален надпис на кирилица и го документира. В съвременен превод надписът гласи: В името на Отца и Сина и Светаго Духа. Тук почива праведният отец Антони, а който направи в църквата житница да отговаря пред Бога. Написа недостойният Михаил. Амин. През 70-те години на 20 век обектът се проучва от професор Казимир Поп Константинов от Великотърновския университет. Професорът открива друг интересен надпис и го разчита като: В 921 година през месец октомври, 10-ти ден, почина Божият раб Антон. Така може да се определи периода на съществуване на манастира. Началото на 10-ти век, по времето на цар Симеон Велики. Тези два надписа до момента се считат за най-ранните записи на кирилица по нашите земи. На археологическият сезон на 2020 година в покрайнините на двемогилското село Широково е разкрита уникална крепост. И ето, една година по-късно ние ви водим към нея. Тя е сложно крепостно съоръжение, изградено в южния край на Рит, ограничен на изток от река Черния лом и от река Баниски лом от запад.
Крепостта се издига на около 160 метра над нивото на реката. Склоновете на Рида от изток и юг са скалисти и отвесни, а от запад – стръмни. От северо-исток сухо дере допълва природната защитеност на Кале на Мерата. Твърдината е най-достъпна от север по билото на Рида. По първоначални данни тя е от 5 век. Според русенските археолози от Регионалния исторически музей, подобен градеж на укрепление се среща много рядко в Североизточна България, защото освен мястото, което по естествен начин е защитавало два римски пътя по поречието на реките, крепостта е изградена по малко познат по тези земи начин. По думите на археологът Деян Драгоев, ръководител на разкопките тогава, за това говорят напълно запазените каменни зидове на една от отбранителните кули. Градежът е от огромни рустицирани квадри. Интересното е, че част от тези квадри, върху които има инициали на майсторите, които са ги изработвали, има и буквени означения върху отделните блокове. Това са каменоделски символи, определящи как точно блоковете трябва да съвпаднат един спрямо друг. Предварителните проучвания предполагат, че когато след няколко века крепостта преминава в български ръце, тя става част от енигматичния град Кръстовец. Той се споменава в хрониката на Мехмед Мишри като един от градовете подкрепяли Шишманага, българския цар Иван Шишман. Дали е така, все още не се знае. Но е факт, че това, което е разкрито по време на археологическото проучване, показва една невероятна от фортификационна гледна точка крепост, която е без паралели по русенското поломие, твърди Деян Драгоев. За сега при разкопките са открити монети от 7 век, както и метални части от облекло. Тук и на колани и фиболи. Според археолозите, това място тепърва подлежи на сериозно и задълбочено проучване в продължение на години. Още повече, че предполагаемата площ, върху която се е намирала крепостта, е близо 12 декара. Пътуваме към манастир Света Марина. Той се намира край село Каранвърбовка и е един от най-старите български манастири, възникнали в периода на Второто българско царство. След падането на България под турско робство, започнали гонения над монаси и християни. Манастирът бил опожарен и изравнен със земята, но името на Света Марина останало трайно в съзнанието на народа. Девойката Марина била дъщеря на езически жрец в Антиохия Пасадийска, но приела християнството от един старец християнин. Църквата била подложена на тежко изпитание по време на царуването на император Диоклетиан. Жертва на тези гонения станала и Марина, едва 15 годишна. От предания се знае, че южно, близо до този първи манастир, е имало римски град, наречен Пановград. А местността и до днес се нарича Пановца.
През първата половина на 19 век, недалеч от разрушения манастир била построена църква, там където е извирала вода с лечебни свойства. Тази църква, построена в чест и прослава на великомъченица Марина, била подновена и съществува до днес. Това научаваме от книжката на архимандрит Вениамин, кратка история на манастира Света Марина, в която той пише, че още като постъпил в манастира, над входната западна врата на църквата била написана годината 1890. Преданието гласи, че в един горещ юлски ден, по време на жътва, собственикът на нивата, Турчин, оставил в сляпото си 12-годишно момченце да спи в единия край на нивата, а той отишъл да работи. Детето се пробудило и тръгнало да търси баща си. Тичайки, то стъпило във вода. Пило от водата и след като умило лицето си, прогледнало. Чудото се разнесло не само в България, но и в Молдовлахия, Сърбия и други места. От тогава и до днес паметта на Свети Марина се тачи и не се забравя. На 17 юли православните християни тачат нейната светла памет. Бъзовец е моето родно село. Казват, че ние сме Дунавска хълмиста равнина, но за нас е останало само хълмиста. За сметка на това имаме 14 каменни чешми. Около 22 селища в Русенска област са с името, започват с Б. Някои от тях са много стари наименувания. Примерно Ботров е от Багатур. Там има един някогашен вал. Старини има в местността Черковцата, едно старо римско поселение, което от което е изровен една скулптурна фигура, композиция Херакъл държи немейския лъв. Тя сега се намира в Русенския археологически музей. Също така имаме и селищна могила, която е от 5-то хилядолетие преди новата ера. По време на разкопките се установило, че най-източната периферия на селищната могила е била използвана за производствена дейност. Там са разкрити останките на две пещи. Едната е проучена изцяло през 2019 година, а през 2020 година е проучена другата пещ, за която се установило, че била двукамерна. Над пещите е изградена постройка с правоъгълен план, ориентирана по посоките на света. През 2020 година е започнало разкриването на една по-ранна сграда от дърво и глина, унищожена от силен пожар. Цялостното проучване на сградата предстои. Убедени, че най-доброто предстои както за археологията в района, така и за нашата туристическа обиколка, ние продължаваме. Старото местно население е в обхвата на българската държавност през нейните 13 века. Никога не сме били граница някъде. И тук има една етнографска група, харцои. Бъзовец също е от харцоите. Името им идва от старото българско божество от езическия период Хърс, което е слънчево. Сиреч тук са живели слънцепоклонници. И харцоите образуват една
внушителна по територия етнографска група, която има много интересен фолклор. Кацелово – село в централната част на Северна България. То се намира в община Две могили, област Русе. Населението наброява приблизително 820 души. Релефът тук е равнинно-хълмист, а климата умерено-континентален. Лятото е сухо и горещо, а зимата студена. Кацелово е домакин на първия събор на харцоите, една от най-старите етнически групи в България. Това е един от поводите да сме тук, а и да поканим вас. Добре дошли в столицата на харцоите. Харцоите са една малко позната етнографска група, но за сметка на това с много-много богата история. А Кацелово не напразно е наречено столица на харцоите. И още веднъж добре дошли в столицата на харцоите. Харсати е сина на княз Борис, Расати или Харсати. Под двете имена се среща в историята. Който княз Борис след оттеглянето си от престола го провъзгласява като негов заместник. Харсати обаче прави всичко възможно да възстанови езическата религия. Тогава княз Борис, който между впрочем се оттеглял в манастир, се връща, сваля от престола своя син и го депортира в земите около днешния град Бяла. И легендата по-нататък е доста интересна, че Харсати се влюбва в дъщерята на един от гръцките боляри, които са живеели тогава в Кацелово. Селото още не е наречено Кацелово. И оттам двамата братя Камбур и Кацел, единия Кацел дава името на селото, Камбур дава името на една чешма, която и до днес още съществува, а харцоите са наречени така на името на Харсати. Другата легенда, която се свързва с прабългарите, Хърс, бог Хърс, е бог на слънцето за прабългарите. И сой, род, потекло. Харцоите в Русенско, известни още като полянци, продължават да пазят традициите си. Ей, сега да ви кажа, веки и най-убълто време. Гроздето обрано, спъцано, гудяно от чебуро да балника там да става виното, шупур, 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 шупур. В началото нещо не можахте да разбера за гроздето. Кое не можа да? Как кое? Дед го спъцат. Дед го спъцали. Да. Смачкали. Така и след това нещо го слагат някъде, пак не те разбрах. Е, кока, аз кока, чубор. Не. От чубора ли каза? Да. Ами това е дървен съд огромен, в който се слага вече смачканото вино, за да ври. В недалечното минало името харцой се е превеждало като патка, паток и балканджиите са присмивали на харцоите. Харцоите са слънцепоклонници. Ето това е, като знаеш малко повече и започваш да разбираш другояче прадедите си. Както шопите се гордеят с това, че са шопи, така пък ние се гордеем с това, че сме харцой. Тръгваме към Басарабовският манастир, Свети Димитър Басарабовски. Единственият действащ скален манастир в България. Пристигайки тук, усещането е възхита. От една страна мястото е природно надарено с високи скали и река, виеща се в подножието, а от друга това е света обител, свято място с дълга история. Той е създаден по времето на Второто българско царство през 12-13 век. За да видите най-старите помещения на манастира,
трябва да се изкачите по стръмните стълби в скалите. Оглеждайки се наоколо, дъхът ви спира. От една страна са манастирските килии и параклиси, а от друга красивите панорамни гледки към долината на река Русенски лом. Светецът се явил в съня на сляпа девойка от селото и казал, че тялото му е в реката. Когато мощите на светеца били открити, те били нетленни и благоуханни, а девойката прогледнала и от тогава славата на светеца се разнесла из околността. Според друга легенда, мощите на свети Димитър Басарбовски трябвало да бъдат пренесени в Русия през далечната 1774 година. По това време в Румъния, която се намирала по път от България към Русия, имало чумна епидемия. Когато обаче мощите на свети Димитър Басарбовски преминавали през Букурещ, хората там спрели да умират от чума. По тази причина жителите на града измолили от руските власти да оставят тялото на светеца в Букурещ, където се намира и до днес, в Патриаршеската катедрала свети равноапостолни царе Константин и Елена. Вече в исторически план най-известният обитател и вечен игумен е свети Димитър Басарбовски, роден през 1685 година и прекарал целия си живот в манастира. Още Паисий Хилендарски споменава тази света обител в своята история славяно-българска. По време на руско-турската война 1768-1774 година мощите на светеца са пренесени от генерал Иван Салтиков в Букурещ 13 юли 1774 година. През 1937 година в манастира се настанява монах Хрисант и започва да го обновява. Днес тук може да се поклоните пред иконата с частица от мощите на светеца, както и да докоснете честната риза на света Петка българска от Яш, изложени за поклонение в църквата. Храмовият празник на манастира е на 26 октомври, денят на свети Димитър. Поредната спирка в туристическата ни обиколка е средновековният град-крепост Червен. Той се намира на около 30 км южно от град Русе, в границите на природен парк Русенски лом. Градът е наследник на византийска крепост от 6 век и достига разцвет през 14 век. Средновековното селище включвало вътрешен град Цитадела, върху високото скално плато и външен град, разположен в подножието. Именно Червен е бил един от най-големите военно-административни, стопански и църковно-културни центрове на Второто българско царство и важна пътна спирка по пътищата от река Дунав към вътрешността на страната. А от 1235 година станал седалище на Червенската митрополия. В околностите му били основани няколко скални манастира. През 1388 година бил завзет и разрушен от османските турци. В началния период на османското владичество запазил административните си функции, но постепенно западнал. При археологически проучвания и разкопки в района са разкрити замък, крепостни стени, два подземни водоснабдителни прохода, 13 църкви, обществено-административни сгради, много жилища, няколко монетни съкровища, предмети на бита, занаячийски инструменти и въоръжение. През 17 век изживял нов период на стопанско оживление.
Някак героично завършваме туристическата обиколка на община Две могили. И без патос си казваме: героите на нашето време не са с пушки и оръдия. Те са в горските стопанства, в безкрайните житни поля на Дунавската равнина, в читалищата и училищата. Беше чудесен ден. Изживейте го и вие. Елате до тук. Бъдете здрави, следвайте ни във Facebook и Instagram, пътувайте с нас, а когато сте без нас, пращайте ни снимки и творете спомени. Защото животът е път. Да го извървим заедно.